езеро. Много хубаво езеро. И Чочко ни има къщи там. Верно? Да. Мога да я намерим и да му зяпваме през прозорците. Да, сега се оправихме и ще ходим към Комо. Комо? Нали Комо? Хващаме си влака след малко за там. Това, което исках да ви покажа е, че не се стърпях. И първо, че купих още един магнит, който изглежда ето така. Както и ето това тефтерче, тъй като аз съм супер запалена по тефтери. Имам мания относно тефтерите. Ето и аз притежавам. Аз съм горд притежател на цял един тефтер. Ето притежавам си един си тефтер. Също. Ой, ти си имаш тефтер. И си записвам някакви работи вътре. Ето съм много разбираеми. Да, всичко разбрахте, хора. Нали? А да, вчера между другото, като ходихме в смисъл улицата, където едни обици струват толкова, колкото двата ти бъбрека, влезнахме в Гучи и ето това червено нещо, което виждате тук, ми го вързаха на ръката, то е парфюмирано и имам Гучи парфюм върху себе си, който все още мирише и е доста силничък. И двамата се напръскахме с Гучи парфюм. Тоест мъжки, аз с женски, все още смърдим. Добре, ай го правим се и тръгваме отново да обикаляме. Взех че дърза да не завали, защото като си вземеш че дърза никога не дойде. Но що ми излезеш с мен, може и да завали, така че вземи вода. Вижте какви интересни неща чете той. Ех, тази любов бе, къде е любов бе? Ние сме съседи бе, Петко бе, съседи просто бе. Никаква любов няма. Кой може да помисли, че някаква любов не може? Ей, така го казва, че никой няма да ти повярва. Така го казва, че никой няма да ти повярва. Що? Ми не знам, с един блясък в очите. Те го видя бляска в очите, бе. Няма никакъв бляска в очите, аз тя го... Ние сме си съседчета си. Сигнахме в Комо, сега ще поволим малко. Също така Петко иска да ме води ето там, където виждате, с едно влакче, което не знам дали в момента се вижда. Някъде ето тук се намира едно влакче. А, ето го, влакчето червеното, ето с това планинско влакче. Ще стигнем ето до там. Ще ми дадеш ли да те пипна? Малко само да те погаля. Избягаха. Мале, тук супер нови място на Къстодия. За тези от вас, които не знаете, да 9 години, където прекарах от живота си в едно градче в Гърция. Страшно много прилича, смисъл, самото езеро и тези хълмчета така направени. Просто е същото! Каква си ровиш душички в чантата? Да почна и аз да си. Айде хора, търсете детелини. Помагайте. Петко вече е започнал и гледа съсредоточено. Детели. Пак забравих къде съм паркирал яхта. Е, може да си я познаеш, да е. Пригледай ги едно хубаво. Не е тук, може би по-нататък. Сега докато си спомня къде съм я оставил, ще има да ходим. Ай, ще походим, не ви пречи. Вижте една къщичка да патка. Сигурно е само за една патка, защото да няма да се поберат вътре. Но пък е сладко. Искаш ли да ходим да си гукаме вътре? Не, няма да се събере. Ма ние с теб не сме гаджета, нали сме просто съседи. То не пречи си гукаме, само гаджетата ли. А, по съседски? Добре, ще си го. За жалост няма да видим вилата на Байти Джордж Куни, защото тя се намира ето тук, а ние сме ето тук и езерото е прекалено голямо. Съответно някак да стане. Нищо, душички, друг път ще видим Байти Джордж Куни. Друг път ще му ходим на гости. Ще му отидем, да, ще пием кафе с него. Ma bebe birra e fumo un tatu sulla schiena.
клад в нещото. Пробвам си в една дупка в един тунел и сега ще се изкачвам от това нещо. За да стигнем до това село, което ви показах в началото, като стигнахме в града. Леко е тръмно. Както виждате, срещу нас е още един влак, с който очевидно трябва да се разминем по някакъв начин. Hello! Стигнахме, скачихме се до последната спирка на този влак в нищото. И в момента от тук се вижда целият град Комо. Мисля, че на камерата не ми се вижда толкова добре. Но с очи се личи повече. Ето тук може да видите, поето това нещо. А, на колко метра сме? 500 метра, добре. Определено на 500 метри височина се усеща този планински въздух. Един такъв студен и чист. Петко се оглежда около бинокъла. Забелязан си. Някъде на там трябва да е мила, мисля, че. На къде? Някъде на там трябва да се губи към някъде. Всъщност то се вижда това, което виждаш там. Вижте колко сладка, тясна, мъничка уличка. Е хубаво да съдейки по табелата горе, значи има 4 села. А може да е някаква табела към някакви други, мисля, че имаше и за някакви манастирчета, някакви планински пътечки, някакви мъжки. Ага. Това е кръстовище, италиански стил, както казах. Ето тук пак има 1 милион табелки, значи не е само едно село. Много дестинации. Махали. Махали и с Италия. Вижте каква е голяма тиква. Си я купим, нищо няма тиква. Айде се купим. Айде. Добре, айде няма. Аз да ви се похваля, че вече научих някои италиански думи. Като например Via, което означава улица. В смисъл просто го виждам навсякъде, някак ми го запомна. Просима фермата означава следваща спирка. Защото толкова автобуси вече няма как да не го науча. Фармация означава аптека, хора. Просто имаше на всяка крачка аптеки и просто нямаше как да го науча. Ново означава ново. Това го намерих съвсем случайно, мисля, че не е тук, но както е. Това е този хотел, последната къща, където е живял Венчо Славейков. Ето тук. Също Петко наистина е прав и тук наистина е починал Пенчо Славейков. Фактите са ти правилни, душички. Радвам се. Няма лъжа тук. Ето това е моя къщата, в която е живял. Честно да ви кажа, аз нямах и понятие, че това е така. Но ето, че Петко знае всичко, както винаги. Кехма, че го пише на български. Тук, в тази част на Италия, типичното местно ядене е полента, демек качамак. Качамак? Аз напълно дрипо беше на български качамак. Еми, едно такова... Като рис? От царевично брашно варено. Ами, не ми звучи много яко, така че. Предполагам, че няма ти хареса и тебе, аз обичам. Добре, разгледахме и тук какво се случва. Сега е време да си хванем обратно влакчето. И да се набутаме най-отпред, където няма да има хора, да. За... надолу. Ох, стига вече толкова разходка за днес. Сега вече се прибираме. Ето тук живеем. А ето тук е прекрасното суши, което ни очаква. Тъй като имаше едно грамадно меню и всичко беше на италиански, просто решихме да си вземем някаква комбина от всичко по малко. Има някаква промоция, за да може по-бързо да приключваме. Нищо се чудихме около един час. Човек си няма друга работа, няма опашка. Така е, да. Ето това е грамадното табло. Искам да ви кажа просто. Нямахме идея какво искаме точно. И накрая си взехме ето това. И ето тук сега ни го приготвят.
Този път ще си вземем клечки и ще се помъчим да ядем с тях. Ти какво правиш тук, господине? Нещо много романтично изглежда. Има дори свещичка. Мисля, че вече ми изтекоха лигите от това цялото божество пред мен. Като изключим салатата от водорасли, която така или че дори сигурно няма да опитам. И джинджифила, да, също и джинджифила. Както и уасабито, което е малко, но все пак е ужасно. Уасаааа! Добре, време е вече да се яде, защото не мога да издържа да снимам, просто ми гледаме така. Така че, чао за сега!